Виж, винаги завършваме разговорите с моите гости с няколко блиц въпроса, така че ще ти ги задам и на теб. Кой е най-големият ти страх? За близките ми. Аз имам много страхове и като че ли страхова невроза вече. За близките ми. Важно ли е за те първото впечатление? Да. А даваш ли шанс втори път да се поправят? Браво. Така те искам. Вярваш ли в любовта от пръв поглед? Ми да ти кажа, не особено. Като че ли. Не. То вярвам на утвърдените неща. Не, любов, ами е харесване, може би така. Това ми е любимия въпрос. Вярваш ли в конспиративни теории и НЛО? По никакъв начин не вярвам в конспиративни теории. Вярвам, че сигурно не сме сами в цялата вселена. Не, ще искат почна да идва тук. Ще кажа аз. Така, компромис, който не би направила? Е, много компромиси не бих направила, но трудно ми е с компромисите. Не мога да ти кажа. На какво най-често се смееш? На малките се смея, на децата се смея най-често и се смея на нашите глупости, женската компания. Да. Там има много материал за смеене. Вярваш ли в късмета? По-скоро не. Вярвам в някакви предопределени неща, но не мога да ги нарека късмет. А какво е луксът за теб? Определено е уединението в днешно време да можеш да се уединиш. Без телефон. Без никой. Сега този въпрос, знам, че много ще ти хареса. В коя епоха би се върнала да живееш? Би предпочела да живееш? Много епохи. Във всичките бих се връщала. Но ако трябва да конкретизирам, любими са ми 30-те години и 60-те години. И на мен, да, между другото. Кой е любимият ти отрязък от денонощието? Нощта. Историческа личност, на която се възхищаваш? Жана Дарк. И Сара Джесика Паркър, разбира се. Ох, Боже, защо тази комрия ми е набираш? На много хора се възхищавам. На много, много, много. Просто, да, обичам да вода битки. Това го знаем. Значи, там след колко години, пак, като има избори, става и кметица. Аз гласувам за теб. Поне да. Така. Ти ми отговори малко на този въпрос, вярваш ли дали съдбата на човека е предопределена, така че минавам на следващия. Кога плака за последно и помниш ли за какво? Ми вчера на книгата на Маги чак го обиждах, защото се дал такава. Не, да, преживявах просто наши всички много тежки моменти и много плаках от сутринта, от 7 часа. Всъщност ето то, пък ти отговаряш ми на този въпрос, коя е последната книга, която прочете, автобиографията на Маги. И имаш ли мото, девиз или цитат, който следваш или пък нямаш? Не следвам никакви неща. Никакви неща не следвам. Следвам, казах ти, това да не ти пука, да правиш неща, че да гониш собственото си мерило. Да се справиш добре за пред себе си и се да не е достатъчно добре. Искам да кажа, че все пак трябва обаче и малко по... Да, така, не знам, аз мисля, че трябва малко по-лежерно да живеем. Стига само се на преверване. Казвам си, го опитвам се да се уча последните години. Не мога, не става. Да, това е до характер. За съжаление, не си не свърши времето. Толкова много неща още искам да те питам и да си говорим, но ще дойдеш пак. We'll be right back.